Първо, благодаря на всички специалисти, професионалисти, любители, създатели на игри и на културни продукти, услуги, свързващи обогатена реалност и всякакви нови формати на интерактивност. Защото смисъла на нашата среща днес е да говорим за играещия човек, причината човека да е човек, която е, че той умее да се забавлява, да учи едновременно с това и да решава проблеми. Ние считаме, че развитието на гейминг индустрията в България е част от развитието на гейминг индустрията в Европа. Така, България в контекст, говорим основно за факта, че ние се намираме в Европейския съюз от доста време, но също и в голяма глобална среда на конкуренция, нещо повече от известно на всички вас, които работите в индустрията. Какво ни показват данните? 23,48 милиарда евро европейската гейминг индустрия по данни от 16 октомври. В съседна страна имаме 286 милиона евро възвръщаемост. Дали знаете коя тя? Гейминг индустрията? Не. Румъния, да. А 70% от таргетираните фирми се готвят за разширение на екипа през 2021 година в друга съседна страна. И това е Сърбия, където 95% от организациите получават държавна подкрепа, за да преминат бариерите на конкуренция. А тези точки тук показват колко са гейминг асоциациите в заобикалящите България страни. Както виждате, в повече от тях имаме, повече от една в Турция, в Гърция, в Румъния има три. Индустрията е като част от културния творчески сектор и индустрии, защото всъщност тя решава не само свои проблеми за етости, забавления или сериозни игри, но също създава доста много добавена стойност в други сфери. Затова в нашия проект «Играещи човек, създател и потребител» направихме усилието да сътрудничим с творчески и артистични организации, които въвеждат иновации във връзка с публиката. И от гледна страна на публиката, тяхната гледна точка не разграничава една творческа организация от друга, дали това е бизнес или не. Всъщност те очакват, че ние сме свързани помежду си. Затова се появява и в анкетата отговорът, че водещата причина за младите хора особено да имат интерес към гейминг индустрията е творческото изразяване и работата с технологии. При положение, че това са 30% от анкетираните над 1000 човека до 18 години, имайте предвид колко много от тези млади хора действително виждат културната индустрия, виждат гейминг индустрията като културна индустрия, като медия за общуване, създаване на общности, комуникация с партньори. Така, накратко за проучването. Това е част от едногодишен проект, който е съфинансиран от Национален фонд култура. Имаме подкрепа и от Община Велико Търново за дейностите, които се случиха там. Целта на проучването, както и Петя каза вече, е да позиционираме гейминг индустрията в България на европейско ниво и също така като част от творческия сектор, защото тя много лесно се идентифицира с IT сектора, но малко по-трудно с творческия. Като цяло сме постигнали тези резултати благодарение на 1300 човека, които са се включили в три анкети и в три фокус групи. Тези 1300 човека са основно широка публика, част професионалисти и част творци от други сектори. Също така имаме над 20 партньора в различни етапи на проекта. В част от тях, част от тези партньори са тук сред нас днес и много ви благодарим, че продължавате да ни подкрепяте и да участвате. Три събития, едно в Велико Търново, едно в Враца и това тук, пред което представяме нашите резултати. Какви са сферите на професионално развитие в индустрията, които разпознаваме днес? Към 2023-та ние виждаме 4 сфери. Едната е тази на творческите умения, която е свързана основно с визуални изкуства, но също с анимации, с аудио изкуства и сценарии. Другата сфера, която най-често се разпознава, е тази на техническите умения, програмиране, проверка на качеството и потребителски интерфейс. Комбинираните умения. Ние виждаме тук гейм дизайна като комбинирано умение, защото много често се свързват технически умения с творчески. И не на последно място, бизнес уменията, които както във всяка бизнес сфера са необходими, свързани с развитието на самите компании, с маркетинг, популяризация и въобще планиране. Сега малко за това какво разпознава публиката.
Както може да видите, също основно най-разпознаваните умения, които се свързват с гейминг индустрията, са тези на визуалните изкуства и на програмирането. Малко по-малко се разпознават тези свързани с бизнес индустрията или с, нали, с самите бизнес дейности, но най-често са разпознати тези на творческите и техническите умения, което се свързва, извинявайте, и с това, което разпознават нашите професионалисти. Така, умения и технологии пред творците. Както ви казах, ние сме изследвали не само публиките, не само професионалистите в сектора, но и творци от други сектори, защото има голяма връзка между индустрията и другите творчески сектори и уменията, които са нужни в тях. И се оказа, че 80% от хората в творческия сектор смятат, че техните умения са приложими в гейминг индустрията по някакъв начин. Освен това, много висок процент от тях вече използват технологии, като основно това са 3D мапинг, VR, AR, геймификация. И те имат голям интерес да продължават да развиват уменията си в тази сфера. Много малък е процента от хора, които имат интерес да изпробват такива нови технологии в работата си, но още не са имали възможност. И това обикновено е или поради липса на средства, знания или връзка с професионалисти, които те да познават и да могат да работят с тях. Тоест тук има възможност за сътрудничество между индустрията и другите сектори. Естествено, няма как да не си зададем въпроса как хобито се превръща в професия, професията може ли да бъде хоби, като 65% от анкетираните споменават, че хобито им е професия. Тук интересното е, че това е третият най-значим фактор, щом става дума за мотивация за работа в гейминг индустрията, но винаги когато той е избиран, той е посочван първи в анкетата. Следователно, това е един много интуитивен избор, който се появява на първо място като асоциация в професионалистите. Това са данните. Сега да обобщим накратко за какво си говорим. На първо място, налице е много висок интерес към тази индустрия за професионална реализация от широката публика, но и от творците. И се вижда, и виждаме и от творците, че те разпознават своите умения като приложими в нея. На второ място обаче, въпреки че разпознават и публиките тези умения като широко приложими, те не ги развиват. Тоест необходима ни е възможност да... Необходимо е да се предостави възможност на широките публики по достъпен начин да развиват тези умения. Има ли съдържание на български език, което е достъпно за тях? Има ли налични програми? Частните програми, които се предлагат, на достъпна цена ли са? Всички тези неща са фактори за възможността тези хора да се развиват потенциално в тази сфера или в други високотехнологични, свързани с творчеството сфери. На трето място, както казах вече, творците могат да бъдат добри партньори в тази сфера. Ако не са служители, можем да ги търсим за специфични проекти. Също така, да не забравяме в началото това, което и Петя каза, че творческото изразяване е един от най-големите мотиватори за хората да работят в тази сфера, което директно я свързва с творческите индустрии и е нужно да я припознаем вече като част от тях и в България. Професионалистите в сферата са силно ангажирани, високо мотивирани да работят и да продължат да работят в нея. И това ни дава сигнал, че ние трябва да работим за развитието на тази индустрия в България и за нейната подкрепа. И на последно място, тази индустрия свързва изкуствата и технологиите и дава възможност за иновации в творческия сектор. Първият въпрос е, кои са едни от най-важните стъпки, необходими за стартиране на гейм студио в България, като си има предвид ограничените ресурси и какви са различията при компания, която прави игри за мобилни платформи и такава, която е съсредоточена в PC и конзоли? Здравейте! За първата част на въпроса, какви са най-важните стъпки? Според мен най-важните стъпки са това човекът, който не създава едно такова студио, да си отговори на въпроса какви продукти той иска да създава. Защото когато знаем какви продукти искаме да създаваме, ние можем да добием представа какъв ресурс ще ни е необходим за да стартираме такова студио и също така какви специалисти ще са ни нужни, така че, нали, да направим успешни продукти в тази сфера.
моя опит, който аз съм натрупал през годините, бих казал, че най-важната стъпка за създаване на едно студио е първоначалното намиране на правилния екип. Нали, един от най-важните уроци, които аз съм научил, е, че не можеш да свършиш всичко сам. Или с единия ти кофаундър. Трябва ти екип от хора, които по един или друг начин споделят мечтата ти, но не споделят уменията ти, т.е. имат различен набор от умения, които могат да бъдат приложени в създаването на проекта. И тук малко ще си позволя да изопача въпроса, защото реално не е толкова трудно да създадеш студио за видеоигри. И това мога да направиш. Трудното е да оцелееш като такова студио. И специално в България това може би е по-трудно, отколкото по останали части от света. А там стъпките са много и неясни, един дълъг и трънлив път. Добре, Виктор. Какви са ключовите фактори и предимства, които независимите гейм студия могат да използват в България, за да създадат уникални и успешни игри, особено в контекста на конкуренцията на глобалния пазар за видеоигри? Едни от ключовите фактори са, че в България имаме така много, много силни кадри. Това е голям плюс. И другия плюс е, че в България като цяло разходите за живот са по-ниски, което винаги е плюс. Реално добри професионалисти има в България и съответно ние можем с по-малко разходи също да създадем добър продукт. Това са хубавите неща. Лошото е, че намирането на финансиране, нали, в България за такива проекти е по-трудно. Тоест, това е някакси баланса между кое е хубаво в България и кое, нали, е по-хубаво в други държави, където можем да намерим по-лесно финансиране, особено за по-малки студия и по-малки проекти. Аз съм на мнение, че основната конкурентоспособност на България е едно факта, че тук имаме чудесни специалисти, на които по един или друг начин през живота им се е налагало да носят множество шапки в студията, в които са работили, което видяхме от проучването. Това, което видяхме от проучването, е, че все още повечето хора в индустрията са изключително силно мотивирани да бъдат в тази индустрия. Нали? Не са случайни хора за сега, нали? Поради скейла на индустрията. Все още е достатъчно малка за това, което спомага за тяхната способност и желание да носят много шапки, защото това не е лесно нещо. Каква е ролята на гейм дизайнера в творческия процес и от кой момент на разработката на играта започва да се намесва той? Това е първата част от въпроса и под въпроса ми е, има ли други позиции в екипа, които силно могат да повлияят на гейм дизайнера, т.е. с кого колаборира или, да кажем, пречи си той? Значи, гейм дизайнер е може би първият човек, който започва работата по една игра, още на идейно ниво, концептуална фаза, за да може да се стигне дори до някакъв бизнес план, нали, трябва да се знае какво ще представлява една игра. Тоест, ако не става въпрос за игри, които идват с някаква предварителна така спуснат гейм дизайн, нещо готово, но дори и тогава, това е първият човек, който е вътре. С кого се колаборира в екипа, гейм дизайнер трябва да комуникира визията за тази игра с абсолютно всички отдели, трябва да говори постоянно с арт хората. Гейм дизайнерите държат общата визия за проекта. Много често в индустрията се комбинират с project management задачи и функции. С програмистите, разбира се, всяка една задача, която програмистите правят, идва като задание от гейм дизайнерите с QA-ите, на практика с абсолютно целия екип. Откъде започва да работи той, коя част на играта? Така, всички, които са се занимавали, нали, професионално да работят в екип, разбират това, че дизайнера работа му е да започне от самото начало. Повечето хора обаче не си дават сметка, че всички в екипа сме дизайнери. Вие може да не се оприличавате като дизайнер и да сте започнали работа по играта, но вие сте дизайнер. В смисъл, това е роля. Точно както е зададено във въпроса, това е роля, която всеки може да играе. Няма значение дали е нает за тази длъжност, дали поема той тази отговорност. Всички, които взимаме решения за играта, сме дизайнери по нея. Така че дори да не е започнал дизайнера, ако вие сте художникът или програмистът и сте започнали, вие сте изпълнявали ролята на дизайнер. Взимали сте решения, които след това шейпват крайния продукт. И за мен това е най-важният takeaway, когато се говори за дизайнери, че това не е разделение ние и те,
Нали, аз виждам себе си като дизайнер, защото съм, нали, учил за това, мечтал съм си да го работя това, знам си, че ще бъда дизайнер някой ден, но всички в една игра, които работят, са дизайнери. Гледайте на играта като цялостно преживяване. Той има нужда от дизайн. Независимо дали говорим за стилистиката на играта, нали? Какво е настроението, което звуците, саунд дизайна, музиката придават на играта, платформата, на която ще се играе играта, как да кажа, дали ще е с мишка, с клавиатура, всички тези изисквания, те формират крайното преживяване. И в този смисъл програмисти, художници, саунд дизайнери, писатели, история, сетинг, всичко това оказва влияние на крайното преживяване. Игрите са преживявания. Не във всяка игра геймплея е водещото. Напоследък има walking симулатори, има аудиоигри, ритъм игри. В тях не е класическият геймплей важното и тогава дизайнера нищо чудно да има съвсем друг вид бекграунд, който е подходящ. Игрите са метафора за живота. Зависимо с каква игра правите, такъв човек ви трябва, който разбира тази част от живота. Ако правите аудиоигра, трябва да сте аудиочовек. Ако правите игра за шофиране, вероятно трябва да шофирате. Бойни изкуства, сигурно, а Даша може да направи хубава игра. И така, това е. Първият въпрос. Какви са заблудите на хората, които тепърва искат да влязат в гейм индустрията и с какво се сблъскват за пръв път, когато започнат да работят в такъв вид компания? Значи аз като работодател съм виждал всякакъв вид заблуди във всеки един от браншовете, програмиране, арт, музика и така нататък, но нещо, което мога да обобщя за всички е мисленето. Аз много обичам да играя игри, аз съм голям геймър, съответно аз мога да направя много хубава игра. Сега вече го докоснахме това като тема. Макар и да се занимавам с образование, бих казал, че най-голямата заблуда е, че трябва непременно да си свързан с някакво висше образование или да си получил някакво образование, свързано с компютърните игри, за да влезеш в компютърния бизнес. Това до някъде е така, защото висшето образование дава обща култура, дава възможност да се докоснеш така до много инструменти, дава ти близък контакт с хора, които се занимават със същото нещо, но също така, ако имаш опит в друга сфера, не свързана с компютърните игри, той също е много ценен за бизнеса, който се занимава с компютърни игри. Защото все пак компютърните игри представляват сбор от много, много информация, много хора, които се занимават с правенето на тези игри и всякакъв опит е важен. Важен е опит по архитектура, по музика, по технологии, компютър, да знаеш, нали, да можеш да програмираш. Това са неща, които са важни. Освен това, човек може да се научи, както видяхме от проучването, което мина преди малко, има си онлайн курсове, има всякакви допълнителни курсове, които дават някакъв вид специализация. Така че важното е човек да има желание. Бих споделил практиката в нашото студио. Нали, освен стандартните конференции, курсове, симпозиуми, what have you, всеки един проект, който ние в Incineration правим, едно от нещата, които се опитваме, и, нали, аз като и техническия директор, е да видя нещо в този проект, което би бутнало екипа напред. Трябва да станем компетитив място за живеене. Слава Богу, това е по-добре, отколкото аз съм си мислил, съдейки в Creative Assembly какви хора успяваме да наем, дори от държави, които аз не бих предположил. Испания, Англия идват хора, защото стандарта за живот е по-хубав, почва да става от живеенето на там. Лека по лека сме по-компетитив. Има си законодателски проблеми, свързани с примерно виза наемане на украинци, руснаци и така нататък. Този блок имал винаги интерес да работят към нас, близки сме им като хора, нали, биха дошли да живеят и да работят тук. Но ултимативно, нали, това е социоекономическите фактори, трябва да се подобрят значително, за да сме компетитив маркет. И сега вече как съдиме едно, какво е успешно и голямо студио? Ако говорим просто за успех като пари и като хит, можем да сме малко студио и да направим хит. Нали? Примерно Valheim е правен от двама човека и са тотален фурор от към печалби. Хубаво. Може... Да, с нали... Така. Така, ако искаме да даваме работа на много хора и да сме голямо студио, просто трябва да сме компетитив пазар, което означава, че стандарт на живот в България трябва да е по-висок и самото студио да е по-богато. Тук всички имаме, нали, идеи по въпроса, но също си отнеме работа. Ако се роди някой гениален гейм дизайнер и направи пак Valheim утре, пореден тип, нали, продукт, който се прави от малко хора и изкара много пари, той дали ще скалира и ще даде много работни места, вероятно не. 20-30 човека може би ще наемем. Другото, за голямо студио просто трябват много хора.